Царският орел е една от най-силно застрашените птици в глобален мащаб. И България е една от малкото страни, която все още има значителен брой двойки от този рядък вид. И една от малкото страни в Европейския съюз, която все още тези прекрасни птици са се съхранили. През последните 10 години Българско дружество за защита на птиците положи много усилия за опазване на царските орли в България и охраняваме много от гнездата. И е факт, че повечето от младите птици успешно напускат гнездата. Проблемът е, че след това много малка част от тях се връщат в районите, на където са се излюпили и заемат нови територии. Тоест в периода, когато те не достигат полова зрялост, това са 4-5 години, ние нямаме никаква информация какво се случва с тези млади птици. Много от тях вероятно загиват. Затова и в рамките на Life Plus проекта за опазване на царски орел и ловни сокол в България, Българското дружество за защита на птиците започна програма за сателитно проследяване на млади царски орли. Общо планираме да поставяме 14 сателитни предаватели с GPS приемник, които позволяват в продължение на много години да проследяваме пътя на птиците. И по този начин ще може да установим кои са важните за тях места, къде се събират те за хранене, къде зимуват, какви са миграционните им пътища. А също така и какви опасности срещат по пътя, дали биват отравени, дали биват застрелвани или пък просто има някакви други фактори, които увеличават тяхната смъртност, за които ние не знаем. Dr. Mayborg, would you tell us a bit more about this satellite technology and how it could follow a bird? Yes, you see here the latest model of a satellite transmitter, which has the right size for this species, the imperial eagle, which is of course a very endangered species. And it's very interesting and good to study this bird using this technology. This is relatively new technology. You get fixes which are like any fixes when you have in your car, for instance, when you go with what they call it, can't find the right name now. So it's precise up to a few meters. So you can get not only precise fixes, you can also learn about the flight, altitude, speed, direction. This way you can learn many things about the birds. Not only where it is going, but also what it is doing, if it was flying, if it was hunting, which sort of habitat it was using, when it is breeding, for instance, but also the dispersal of young birds, which is very interesting, where they go, where they stay, what habitat they use, if they migrate or if they stay near the place where they are born, and all these things. What would be the main conservation benefit of using such a transmitter? Which of these data could be used for conservation of the species? Well, I think for you here in Bulgaria, it's very important to know what the young birds do. This is certainly a very important issue, to know if the young birds stay within your country for the whole year round, or if they migrate to other countries. When they come back, do they come back after 1 year, or do they stay abroad? And when they come back after some years, 4 years for instance, when they become adult, where do they settle? През 2009 година БРЗП ще постави общо 8 сателитни предавателя. Сателитният предавател е доста сложно устройство, въпреки че е изключително лек. Този е 70 грама. Той е с GPS приемник, който определя точното местоположение на орела. Също така има и сателитен предавател, чрез който постъпват данните в специален вебсайт. Т.е. информацията от GPS приемника през сателит стига до определен
уебсайт, където се сваля и се анализира. Дизайнът на този предавател е направен така, че в минимална степен да затруднява птицата. Освен, че е изключително лек, той има специална неопренова подложка под долната част. Това е частта, където предавателя се опира по гърба на орела. А две през рамки, като специална раничка, всъщност прикрепят предавателя към птицата. Изключително нов модел, който използваме с метална жица, която е с специално силиконово покритие. Първо е изключително здраво и второ е достатъчно гъвкаво и позволява на птицата да се движи нормално, без това да й пречи. Факт е, че през миналата 2008 година Българското дружество за защита на птиците постави един такъв предавател на млад царски орел, който успешно излетя от гнездото, мигрира, прекара цялата зима в Израел и на пролет се върна обратно в България. С това скитанията му не спряха, имаше изключително интересни придвижения вътре в страната, в Северна, в Южна България. Също така напусна пределите на България, отиде още по-на север, в Украйна, почти до границата с Беларус. Този тип движение и този тип проследяване ни дава възможност също да разберем, че тези орли, които всяка година ние наблюдаваме по време на миграция, също са, може би, наши собствени птици от България. Тоест, наши птици ходят и по-на север от страната и вероятно по обратния път се вършат през България. Надяваме се, че с сателитното проследяване на младите царски орли да съберем достатъчно данни, които да ни помогнат за тяхното опазване. Значи се развиват работи, напредват. Трябва да ги опазвам, защото са последните останали. Нека, това е хубаво. Така и селото ще се почи. Манинкото върна ли са тук от миналата година? Моля? Манинкото върна ли са? Върна се в България сега. Сега си е тук. Да, ходи до Украйна и пак се върна в България. Но не е точно тук втория. Се чувстват застрашени тук изглежда. Тук, защото вие не ги закачате. Ако не ги закачате вие, няма да има проблеми. Няма, кой да ги закача? Те нищо не правят.